Навистина имах намера да става. Навистина. Колега, стига си. Дали, да влезем в реалност. Колега Тресаковски каже дел от тия моите размислувания. Не е проблемът само да излезете да браните програма. Не е проблем. Че някой велика от вашите там излезете, кажете нещо за програма. Значи, айде да коментирам. Ние, Субимурното играчите, наместо да имаме 3 спортски терени, обидно имаме един. Значи, това път е отнавте работа. И трет път играча да го горно ризат. Че предната дискусия да е било най-малко 10 пъти. Наши предложи да го дадем на някой да го държава там да биде на стадион и то не. И точно беше там, здравословна колегата Касаповски позади стадионът на Тумбеката, където играше екипа да не Нимане и той е по катастрофална състояние. Значи дека се вложи, нищо дека се прави, нема така. Значи спортската сала е друга приказка. Овие пари, што се предвидени за спортот, колегата Илиевски каже, се много малци. Ние бараме, че ние бараме да има по-големи средства. Значи конструктивни, реконструктивни ги видим. Во интерес на спортот, во интерес на младината, во интерес на се, што треба повтората да има резултати. Значи, да не браниме нешто која реална состојба е поинака.